Здравейте! Ние, Маги и Давид, заедно с нашите родители, карим всички приятели, близки и роднини на нашият Нишан, който ще се състои на 16 януари 2021 година от 12 часа пред Домът ни. Очакваме ви! Тази вечер, мила моя, всичко ти е шестица. И мъжете, и жените ти завиждате и кралица. Вижте и походката, и погледа. Топ ти си, топ, топ, истинска звезда. Роклята прилепнала, божествена. Топ ти си, топ, топ, истинска звезда.